С кратка церемония в центъра на село Челопеч беше открита зарядна станция за електромобили. Зарядната станция, която е разположена до самия главен път, се захранва от фотоволтаична централа и електричеството й е изцяло зелено. Станцията ще работи денонощно и зареждането от нея е напълно безплатно. Финансирането е осигурено по проект на община Челопеч по програма Опазване на околната среда и климатични промени. Подробности пред присъстващите представи секретарят на община Челопеч Нина Калоянова. Включи изпълнението на един от екологичните обекти на община Челопеч, зарядна станция за електромобили и то захранвана от фотоволтаична инсталация. Разходите в размер над 77 000 лева са финансирани от държавите Исландия, Лихтенщайн и Норвегия чрез техния финансов механизъм на Европейското икономическо пространство. Кметът на община Челопеч Алекси Кесяков и представител на фирмата изпълнител прерязаха лентата. Кесяков плисна и менче с вода, като пожела успешна експлоатация за новата зелена придобивка. Еми, честита инсталацията. Нека да се ползва и да завървим каране на всички, не само на електромобилите. Важното е да сме зелена община. И това е стъка в правилната посока. Така че да ни честива пълната. Единственият жител на Челопеч, собственик на електромобил, включи превозното средство в станцията за демонстрация на придобивката. Присъстващите бяха почерпени с традиционната питка смет и сол.